се завърнахме и в миналото видео, което беше втора част на нашето оцеляване, направихме тази къщичка. А нашата цел сега е да намерим такова лисица. Да намерим лисица. И сега аз преди малко видях тук една гора, в която отивам да търся, защото лисиците мисля, че се намираха в гора. Не съм сигурен. И аз се изгубя, защото селото ми е наблизо. Значи по-бързичко ще действам. Брезата е най-гадното дърво на света, но както и да е. Ето така. Сега не виждам лисица. За сега ден. Аз после малко дърво да си начупвам. Още сега. Хора, за Бога, какво е това? Защо има поддръжката на дървото? Бърч има. Махай се бърч. Добре. Дайте да видим. В миналото видео не умрях. Обаче докато снимах миналото видео имаше бъгове и трябваше да умра да си намеря селото. Това нямам нищо в инвентара. И така, да. Нека да видим сега. Няма лисица. Хора, да сега не виждам лисици никакви. Никакви лисици. Няма лисица. За Бога, как няма лисица в гората, бе? А някой да ми напише, има ли полярни лисици? Има ли в снежните тайни? Колко да ме нападне. Добре, хора, не ме нападна. Както видяхте, избягах му. Надявам се сега да не се сблъскам с него. Няма го слага, нищо да се даде. Добре, няма гост за сега. Не е тук, но нямаме и лисица. Целта ни е лисицата в момента ли. Какво там? Значи търсим лисица, но не намирам в тая гора, което не ми харесва. Аз пак станах. Зомбита няма да умрат. Не искам да умирам. Не съм си сетнал респаун поинта. Добре, бе, защо бях миналото видео? Добре. Само да ви кажа, че продължаваме през живота. Сега изгубихме един. Миналото видео не умряхме, но си направихме целта. Сега си изгубих единия живот. И така. Ужас. Добре, както видях обаче, в онази нямаше лисици. Значи, я да видим насам. Така, такичка, айде, давай, качвай се. Добре, хора, извинявам се, че може да не намерим целта ни, ще умрем преди това. Но така се случва. И миналите ми видеа бяха доста дълги, така че днешното видео се надявам да не е дълго. Айде, добре. Така, хора, седя и копая. Това правя в момента. Да мога да отида по-надолу. Не бие, бе. Водата, бе. Не би ми толкова много. Как тя надолу? Добре, този път успях надолу да се това. Малко гадно решение. Да. Защото всеки момент ще умра. Не. Дай нагоре, бе. Не иска нагоре, не. Пак умрях.
Хора, това видео ще 6 минути, аз като съм толкова прост. Добре, се тая. Продължаваме напред. Да вървим. Така. Я да видим тук. Не, тук няма никъде лисици. Гадното, че няма никакви лисици. Това е гадното. Няма никъде никакви лисици. Аз какво да направя? What? Какво беше буквално това? Хора, това не беше адекват. Ставайте, селяни. Добре, хора. Май няма нищо никъде. Доколкото разбирам, аз не мога сега да се крафна с тях глупости. Това колко ми трябва? О, но това ми трябват още 3. Добре. За това клечката, пръчка. А пръчка не мога да се направя. Добре, се тая, давайте просто напредем. Така. Дайте ме сам. Нищо нямаше. Я да видим. Нямаше нищо там. Я да видим тук. Да видим напред. По-добре да не умирам. Добре, айде, този път наистина тръгвам да търся лисица в снежния байон. Полярна лисица. Не знам има ли изобщо, но такова нещо се търси. Надявам да не умра, докато я търся. Че... Надявам се, че малко късно говоря. Спаднах с кучешките зъби. Сега ги сменям и не мога да говоря. И да. Другото е, че се отмена. Много голям байон. Те са ужасни. Мечката е ужасна. Хора, всичко тук са отвратителни. Може, ще да умра. Не мога да изляза от тук. Няма къде да изляза. Тук ще изляза. Не. Тук излязохме, хора. Сега давам нагоре. Айде, давайте да видим. Айде, дай. Така. Ох, не бих трудно. Това не прави. Така съм от другата страна. На планината. Полярна лисица не мога да намеря. С което трябва и в другото видео да търсим. Не умряхме 3 пъти, не умряхме 2 пъти. Така че съжалявам, че така не успяхме да го намерим. Но сега ще съм убил сам. Творчески само ще съм убил, за да ме се хвалне в това мястото.
Добре, качваме се нагоре, за да ме спалнеш в селото. Или директно от това мога да отида в селото. Айде, не, няма. Директно се самоубива. И сега ще се започнем с нас. Така. Хора, и в другия епизод ще натаковаме. И в другия епизод ще търсим лисици, явно. Така че, съжалявам, че в този епизод не можахме да го намерим. Но, така беше. Чао от мен и ако съберем 3... Не 3. Да, 30 абонати ще направим още една част. И чао на всички!